Здравейте, приятели, аз съм Алфа Никола. Аз да ви показвам как се прави бокало. Сега днеска ще ви покажем. Тук сме чакали. Сега ще ви покажа. Сега така правите, нали? Така. Не виждате това нещо? Тук, нали? Така правите, нали? Така сега. Така. Така. Ако искате, ще ви покажа за първи шанс. Така, нали? Така. Така. Виждаш ли? Така. Просто. Ако искате, ако питате, искате. Така го правите, нали? Да ви покажа как се смеете. Чао хора, харесвайте видеото, абонирайте се канал, харесвайте видеото. Айде, чао!